Здравейте! Съвсем скоро Аксидия навърши 10 години. 10 незабравими години. Нямаше да сме Аксидия, ако нямахме един страхотен екип от професионалисти. За щастие, много от тях са все още тук, още от самото начало. И решихме с този формат да представим всеки един от тях. Всеки един, който навършил 10 години. Йордан Йорданов, Бат Данчо, е трудов договор номер едно в компанията и съответно той съвсем скоро заедно с нея навърши 10 години и днес ще си поговорим с него за престома в Аксидия. Как си, Данчо? Екстра, екстра благодаря, Ники. Добре заварил, както се казва. И аз сега ден се замислих, че така, 10 години станаха от както на че сме заедно и просто толкова неусетно минаха тия 10 години, че буквално 7 ночи, 7 вчера почнах. Абсолютно е, сложихме по някой бял коса на, на главите си. Да. Спомням си, когато а, честваше 30 годишната си, да. някъде в началото беше сега, ако трябва да смятам, да. Си, си вече в куба на 4. Сминали в куба на 4? Минах, да. минах в куба на 40. Да, 4. 4. Новото 4. Чувствам се страхотно. Както се казва, нали, както казваш, е един така популярен спортист. 40 е новото 30 вече, даже е новото 20. <същи> <същи> Добре, преди да, за, да започваме по-нататък и да си говорим, аз искам да ти кажа едно благодаря за тия 10 години и за всичко, което си направил и дал за Аксидия. Определено без, без, нея нямаше да е това, което Аксидия. Ти си нещо като, като символ на компанията. Бат Данчо. За нищо. Аз също да. искам да ви благодаря за, за доверието, което нали, имахте още от самото начало в мене, така че... Добре, да си, да поговорим малко първо за теб и после за компанията. А, ако искаш, разкажи нещо за себе си, за семейството си, за хобитата си. Еми, както ти сам каза, в началото, наскоро навърших 40, а, но под това, че съм навършил 40 по никакъв начин, нали, а, доста, доста добре се чувствам. 40 годишен младеж. Обичам да. Нали, Хубави преживявания, да прекарам време с семейството и с приятели. А, фен съм на а, български народни танци. Даже преди преди време, преди COVID-а, хорех на, ali, на, танци активно, но пък uh, covid както всички знаят, нали, наложи ни ограничения, които, поради които съм наложи прекъсна тогава. А... сега започна като свърши covid не. Не, али са, тъна, че COVID като някакво оправдание го използваш. Не, но пък по време на ковида открих тениса. тенис. А, новото си хоби. Да, тенис на корт. И от тога не съм спирал. Буквално всяко свободно време, което имам, ali, не прекарвам със семейството си или с приятелите си, го прекарвам на корта. Играем и тук сме сформирали даже една групчка в компанията даже. Тя порасна немалко е малко Колко човека станахте? Около 20 на човека, от Ехи... които 10 на 12. Аз сме активните играчи, така да ги кажем, останалите те първа, нали, лека по лека се научават и навлизат, но 10 човека бих казал, че така активно да. играем. Ами, бат Данчо като цяло е един от първите хора, които се запознах в а, фирмата, а, изключително приятен човек. Много лесно може да говори с него на всякакви теми. Първият ни обяд беше заедно реално погледнато и той доста се опитваше да държи някаква тема на разговор. И всичко беше много приятно и приятелски настроено още преди да бъдем приятели. Бат Данчо показва изключително силен спортен дух на корта и за мен също е изключителен професионалист в работа. И като цяло се радвам, че мога да работя с човек като него и с хора в Аксидия. Тук да, да кажа на нашите зрители, Аксидия е доста спортно ориентирана компания. Освен тенис имаме още много клубове по, по интереси. Имаме футболен отбор, отбор по бягане, по, по, маратон, по баскетбол. По още много неща, да, по какво ли не. Тенис на маса. тенис на маса, да, правиме тенис турнир на маса, също така Аксидия Мастърс, шахматен. шахматен турнир, изобщо сме доста така спортно ориентирани. Добре, супер, благодаря ти. А, сега малко да минаме към компанията. Спомняш ли си първия ден в Аксидия? Как мина? Спомням се, естествено. Първият ми работен ден в компанията бяхме в този апартамент, да. за който нали... Всяка една компания започва от апартамент. Всички, да, <laughs> да а, който беше 12 места, мисля че. Да. В Хоа. Който беше 12 да. места. А, в началото бях сам, нали, в първия да. работен ден. И той като дойде на интервю в вече втория ни офис, който беше един апартамент цели 100 квадрата. А Браво. и в края на интервюто, като го питах: "Имаш ли въпроси?" Той вика: "Абе, имам един въпрос." Що няма никой тук. Той се усъмни, че, нещо, има схема. нещо гново. И вика, ние сега започваме, сега е бизнес. И действително това е първият служител, който започва да работи. Да, труд номер едно. И все още е тук, вече е менеджер в компанията. Десета година вече, ден първи. Дан, поздрави още веднъж. Ми първият работен ден прекарах в настройване на, на работния ми компютър. Чел съм най-вероятно за проекта. Ми, виж, първият проект го помня също много добре. Долу горе в това ми премина деня нали? да, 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 да се настроя компютъра и да се запозная с проекта и и, и с многото си колеги. <съкълзваме> <съкълзваме> Данчо е номер едно. Това тръгва не е само от това, че е трудов договор номер едно, първия на практика служител в компанията. Ами някак си във времето вътрешно то се почна да се налага като някакъв наш вътрешен израз с данчо е номер едно, данчо е номер едно. Но по едно време дори клиентите почнаха да го използват. Нали? Чул съм и клиентите да казват за него данчо е номер едно. Така че данчо е номер едно. иначе така като първи дни той даже имаше при него малко и предистория преди първия ден. На практика ние на данчо като му предложихме да работи за Аксидия, а, той в първия момент отказа. И един мой приятел, който е негов съученик, всъщност успя по някакъв начин допълнително да говори с него, да го убеди, че всъщност ние сме точното място за него. И така надявам се 10 години по-късно да оценя за себе си, че не е, не е сбъркал. Аз само да кажа, че Данчо в момента вече е Senior Engineering Manager в Аксидия. Когато дойде в компанията, ако не се лъжа, си, започна като девелопър. Да, от самото да, начало. Консултант, да. Софтуер консултант. И ако, ако не ме лъже паметът, ти смени попрището си от една сфера в друга, ако искаш да скажи малко Точно за това. Такава. Ами да, като цяло а, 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 преди повече ме влечеше, аз още съм от университет, нали, така да се каже, повече ме влечеше по хардверната част на mm на IT индустрията, така да речем, IT сферата. И се бях насочил към систем, системната администрация. Бях системен администратор в една друга фирма. В някакъв момент усетих, че нещо ми липсва. Тоест, .е. човек, развивайки се в на сфера, не, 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 не бих казал, че съм стигнал нали, тавана на системната администрация. По-скоро. Усетих, че ми липсва нали, и програмирането, за да се доразвия още по-добре. И бях обмислил нали, вече да, така да започна лека полека лека да се приориентирам. Поради нали, едни или други събития в личния ми живот се наложи това нещо малко да закъсне. Но в крайна сметка нали, се получи естествено трябваше така да положа немалко усилия а, да си опресня знанията от университета по програмиране и така нататък. А, за целта не нали, посещавах една небезизвестна не, не софтуерна академия. Трудното бих казал, в цялата, в инициатива беше това, че нали, аз вече бях семен с дете, Трябваше всички тези усилия нали, за упръсняване на знанията и, и така нататък да ги полагам основно нали, след работно време. Нали, естествено, всеки, който е семей, знае, че нали, семейството си се иска нали, внимание и така нататък. А, но в крайна сметка нали, се преборих, нали, така се каже, тези усилия да, да, ги, да, ги, да ги положа. И, а, и, ето сега, след 10 да. години. Предполагам, не съжаляваш, че си направил ни, тази стъпка след тия дес. Никога, да. Това, никога, по, никакъв начин не ми е на, на ум да, да, се откажа. Извървя голям път, както казах, в софтуер консулта стигна до Senior Engineering Manager. Мина през доста периоди, общо заето си. А бе, част от семейството си, дето има една приказка и на, на Аксидия. Още един път благодаря. Ами аз знам, че винаги го асоциирам с неговото силно присъствие по а, всичките ивенти, които правим, партията ти, до и бъллинги, така нататък, както и с чувство му за хумор. Винаги е готов да разкаже някой нецензурен вид, дали на парти, дали е посред на някоя много важна среща и да разчупи атмосферата. Аз си мислих, че знам много нецензурни вицове, но той е съвсем друга лига като цяло. Добре, а някакви трудни моменти спомняш ли си в компанията? За тебе, за компанията? предизвикателни моменти. Да, предизвикателства. Ами да, естествено, през цялото, нали, през цялото, цялото ми кариерно развитие е имало немалко предизвикателства, а, както и нали, в началото, когато бях софтуер нали, консултант, mm. минавайки през проектите, а, а, така и нали, след това, като започнах на висше, повече да се развивам в по-лидерска и менеджерска роля, това е, нали, това е, това е, това е, това е живота, както се не казва. Но в крайна е. сметка, да, като върви човек, като човек компания, всяко нещо да върви напред, не мога да няма предизвикателство. Абсолютно, да. няма предизвикателство, значи не... нещо не е. Нещо не е наред. Не е минало, както не е наред. Мога да повярваш от този малък апартамент, където бяхме до... и като виждаш сега докъде стигнахме? Тоест, не, моли да повярваш тогава. Вярвал ли си, че мога да стигнем до това, което сме сега? Да, а, честно казано, да, беше доста така. Аз точно това, което трябва да разказвам също нали, тогава, като, започва, като започнах нали, първия ден. А, с Ники имахме един разговор. А, нали, той, нали, с Никито дров. Дров, дров, да. Дров. дров. А, той нали, обясняваше как нали, тази стая след 2-3 месеца ще се напълни yeah. цялата. И аз такъв, нали, днес на, доста трудно ми беше да го да. Yeah. И наистина, втория, третия нали, все повече и повече хора започнаха, след това, ли, знаеш, се преместихме в. Да. Други офис и, и така, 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 така нататък. Нещата пораснаха. По време на пътя си имал ли моменти, в които си искал да се откажеш от това начинание, от топът? Никога. Никога. Абсолютно никога. Да, беше ми трудно. Mm -hmm. Пак поради едни или други причини наложи се нали, mm. да, по-скоро да отложа а, цялото това начинание, но в крайна сметка никой не съм съжалявал. Нещо, можеш ли да кажеш нещо за себе си, което никой не знае? Може би малко хора знаят, а, че на времето като тинейджър си бях пуснал дълга коса, надълга дълга да. до и хорех на уроци по кордон за свира на народна музика. Mm -hmm. И, <laughs> и на участък и беше доста така трудно да повярва, нали, като ме види такъв хилов, с дълга коса, че искам да се науча да свира народна музика, но страст. И научи ли се? Не. <laughs> Значи, <същ> правилно <същ> Да, <същ> не е повяро. Да, не не беше момента, явно. Имаш ли снимки с акордиона и дългата коса? Честно казано, трябва да, се, трябва да се разтръса в архивите, ама не мисля, че, че имам такива снимки. Но снимки с дълга коса имам. Наскоро имахме един лидершип тренинг, на който започнахме с въпроса някой може ли да разкаже нещо лично за себе си, което други не знае. И тогава си спомням, ти каза нещо друго. Ако, да. Да, ако искаш, може и да го да а, друго нещо, нали, което много малко хора нали, най-вероятно знаят за мен, е това, че от време на време I <laughs> съм а, така, фен на турските сериали <laughs> и така с нистов интерес ги следя, следя действията, как се развиват нали, и така нататък. Продължаваш ли да го правиш това нещо? А, Значи след последния сезон на, на конкретния сериал нищо изгубих uh, интерес, uh, но в някакъв момент най-вратно пак ще се възстанови, така че от време на време хвърлям по едно око, както mm -hmm. Супер. Предполагам тук в компанията за тия 10 години си направил доста приятелства, Тук минаха колко хора, скоро правихме някаква статистика, примерно към 400-500 човека са минали. Има ли такива, които смяташ, че ще ти останат за цял живот? Създадали ли най-добри приятели, приятели, които да... Да, а, определено с доста хора създавахме малко приятелства, а, продължаваме да продължаваме да, да се държим връзка и след и в, и в годините. Сега тук за най-добър най приятел, нали, да, тук, това да. е по-скоро, нали, както знаеш, нали, с годините се да. изменят нали, интереси М -м. и така нататък но определено създадах създавах доста приятелства и, и връзки, с които, които продължавам да, да поддържам във времето. Данчо е един от първите хора в Аксирия, с които се запознах и до ден днешен той си остава и един от най-отзивчивите, с които съм работила. Аз наистина съм го тормозила за адски много маркетинг неща. С него имам разменени стотици имейли на тема Данчо, помогни с блокпост или напиши нещо за социалните мрежи или тук за сайта е една нова функци... функционалност да помоля да направим. А, той е бил част и от една група от корекипа екипа на Аксидия, които всъщност започнаха да ни помагат с всякакви маркетинг задачи и затова съм супер благодарна. А, и също времено през всички тия години с него сме работили супер лесно, защото неговото отношение просто е да, няма проблем, правим го. А, единственото, което отчитам като минус е, че скоро не съм пращала покани за кръчми за, до него и още няколко човека, така че Данчо, това трябва да го поправим. Аз много се гордея с това, че за тези 10 години се създадаха семейства в Аксидия, родиха се деца а, в Аксидия, абсолютно. което супер много ми изпълва с радост и гордост, че нали, с идеята да създадем компанията, създадахме тази компания и реално има родени деца от тази идея, да. което, което, е много, много яко. А какво би казал на младите колеги, които сега идват в Аксидия? Може ли нещо да им кажеш? Някакъв съвет? Може би това, което бих казал, бих дал като съвет на по-младите. Така, няма нищо, нищо излишно, нищо, нищо случайно в, в живота, в кариерата. А, всеки един опит, всяка една сучка, която, нали през която преминават, трябва да я оценят. Mm -hmm. а, независимо, че към този момент от времето им се струва нерелевантен, примерно, дарен опит. А, или в дадена ситуация, а, всичко си има място в, в живота и а, определено ще го оценят във времето. Така че да смело напред и да не съжда за нищо. И аз общо заето с моите опити и години, които имам зад гърба си, казвам също. Доста хора казват, аз тук съм на. Вече една година работа. не мога ли се занимавам с по-интересни неща, но в крайна сметка работата си е работа, не винаги нещата са интересни и забавни и така нататък, но се труп опит. Опит е най-ценното нещо, което човек като мина годините го оценява и става все по-добър. Нещо за финал на, на зрителите, не само на младите, на зрителите, което искаш да пожелаеш. А, искам да напомня, че това е лиментирана версия и под светлината на прожекторите застават колегите, които са навършили 10 години в Аксидия. Ти си първи от тях. Съвсем скоро ще следват а, а, още епизоди. Ще научите интересни истории. Та, така, за финал, какво би казал на, на всички наши зрители? Бих пак посъветвал, а, никога не се отказвате от, от, от мечтите, от целите си само напред и нагоре. Само напред и нагоре, да. Това е нашето мото. Само напред и нагоре. И мисля, че доста добре ни води напред. Благодаря ти, Данчо, за гостуването. Това беше Йордан Дранов, Senior Engineering Manager в Аксидия. От тук нататък следват следващите епизоди за колегите, които са навършили 10 години в Аксидия. Не забравяйте да се абонирате в канала. До скоро! Ай на здраве! Ай на здраве!